Противопожарна екипировка купуват за доброволно формирование към община Варна. Това става ясно от обявена обществена поръчка. Предвижда се с сумата от 40 000 лева без ДДС да бъдат подсигурени 20 пожарникарски костюма, толкова чифта бутуши, колани с осигурително въже, защитни каски и предпазни ръкавици. Според указанията на МВР, екипировката може да бъде подменена при покриване на определени строкове за експлуатация, когато състоянието й не позволява последваща употреба. Преди година доброволците във Варна са били над 20. Повече от половината са пряко ангажирани с акции по пожарогасене. През лятото на 2021 година формированието получи дарение пожарозащитно оборудване. Финансирането на работата на доброволците се осъществява чрез държавно делегиран бюджет, а логистичното управление се ръководи от община Варна съвместно с регионалната дирекция по пожарна безопасност и защита на населението.